Денят на плажа. Хей, Крипър, защо дойдохме в Лос-Анджелес? За да посрещна моят най-добър братчет. Тоест, имаш предвид твоя братовчет. Да, Сквид, ето го там. Какъв страхотен плажов ден. Здравей, братчет. Крипър, това ти ли си? О, колко се радвам да те видя. И аз се радвам да те видя, Сквид. Какво ще правим? Ако искаш, можем да отидем на басейн. Не е добра идея. О, да, добра идея е. Аз не харесвам вода и ще остана тук. О, да, то мрази вода. Тъй, че ще отидем само двамата. Добре, съгласен съм. Еха, какъв готин басейн. Нали? Добре, аз отивам да се печа. Добре, Сквид, аз ще се потопна малко. 1, 2... Мръдни се, бе, момче. Тук е само за мъжете. Ти пък кой си? Аз съм Ендърмен и съм най-големият в този басейн. И аз първи трябва да скокна. Защо пък ти първи трябва да скочиш в басейна? Защото имам награда от съучениците ми, защото съм треньор по физическо. Много съм строг, но съм най-добрия. И затова аз първи трябва да влезна в басейна. Юпи! Аз няма да се потопна. Парчет, не мога да влезна в басейна. Що пък? Защото един ендърмен се прави на много важен. Покажи му. Помощ! Той и вика. Ще го спася. Много странно. Нали той го бутна? Помощ! О, не, трябва да скоча да го спася. Благодаря. Но защо ти ме спаси, като аз те бутнах? Нищо. Ако някой ме обижда и е в беда, все пак трябва да му помогна. Всеки трябва да е мил. Благодаря. За награда ще ти дам. Ето моята награда. Ти я заслужи. За най-добър герой, който ще спасява хората вечно. Аз съм добре. Хей, братчет, виж това. Вау, гордея с теб, Крипър. Защо го получи от Ендърмена? Защото аз го спасих и каза, че имам смело сърце на герой. Браво на теб, Крипър. Гордея с теб. Ами Том къде е? Той се пече. Най-готиният плажов ден.